смисъл, че да, от такава малка седа изведнъж за една много широка картина получаваш някаква нишка. Кирил Кръстев очевидно е една от много интересните и важни фигури в българската културна история. За него ние знаем много неща. В смисъл, че има много артефакти, има запазени списания, истории, във всякакви антологии истории е включен, но има някакви неща, които обягват. Аз поради обстоятелства на време най-вече се концентрирах върху това, върху което имам пряк достъп, именно тези папки, които се намират на горния етаж. И естествено, че те са много недостатъчна информация за дейността на КДК. От друга страна, всъщност има много информация, която човек би могъл да прескочи, да пропусне, като тази изключително занимателна бележка на Кирил Кръстев, който се оплаква от това, че прекалено рехава програмата с неговите беседи за Пикасо и моли да бъдат събрани датите, която от една страна е забавна бележка на Кирил Кръстев, от друга страна съдържа страшно много информация. Първо, че Кирил Кръстев е идвал в Търново, второ, че е правил поредица беседи за Пикасо. Освен това, самата му книга директно го казва, че това е събрана на едно място информация, в смисъл, че това не е задълбочено отделно изследване, е полезен инструмент, в смисъл, че събира източници, цитирайки ги, проверявайки разни неща за Кирил Кръстев, търсейки някаква информация за тези беседи за Пикасо. Всъщност попаднах на книгата му Атлантида, която е едно от приятните съвпадения на имена, места. И за мен не беше съвпадение, защото ние направихме тази година представление, наречено Атлантида, и всъщност неговата книга Атлантида е за историческите данни за предполагаемото съществуване на Атлантида, което е изключено спорно, въобще е свързано най-вече с митология и с различни видове разкази. Нашето представление не се занимава с тази Атлантида, защото Атлантида много повече присъства като приказна територия, където нещата са такива, каквито би трябвало да бъдат, но така или иначе Атлантида присъства много повече в митологията и в приказките, отколкото в историческите данни. Някакси идеята въобще за Атлантида, смисъл за някакво място, където можеш да си представиш, че е възможно да съществува един прекрасен живот, е важно. За мен лично така се случи напоследък, че се занимавам с архиви, свързани с баща ми, покрай които разбирам все повече неща за това, което е правил не само като директор, като го познаят повечето хора от последните 30 на години, а и като човек, който се занимава с документално кино. Документалните филми, които е снимал, си заслужава да могат да бъдат видени от максимално голям брой хора. И това е един частен случай, който е частен за мен, защото съм по очевидна линия свързана с баща си. Въпросът е принципен и засяга този частно личен архив на, може да се каже, не знам дали е на всички, но на всички хора, които се занимават с изкуство. Това е винаги изключително ключов и изключително спорен въпрос, когато става дума за архив, защото за архив на публични институции, да кажем, която в края на краищата е било КДК, не засяга само въпроса това, кой го притежава, в смисъл кой може пряко да се облагодетелства от него, но означава и че е смисъл кой е отговорен за това да бъде съхраняван, което също е важно, защото най-различни течения на обстоятелства, особено последните 20 на 30 години, в България всичко, което е общо, оставено на самотек и саморазруха. Сме загубили, без да разберем през последните 30 години, изключително много неща, които всъщност са били обща собственост, които са били на всички нас. И накрая остава това, че от архива на една институция, която е била изключително важна, била Атлантида за някакви хора през някакъв много дълъг период, остават едни папки, които са непълни, има много, които липсват. Никой не може да каже кога, как и защо са изчезнали. Има, разбира се, много прост и ясен отговор на въпроса, чия е архива на публичната институция. То е на всички. Но когато нещо е на всички, отговорността просто изчезва.
И в този смисъл е много хубаво и много важно, че там се премести в КДК и че хората, които се занимават с това, са добронамерени и мислят за това, че трябва да се, каквото останало от този архив, да се събере, да се опази и да стане наистина публично достояние, т.е. да имат хората достъп до него. Ами ние за първи път дойдохме преди, аз не помня колко години, полуслучайно, защото пътувахме с едно представление в дома Канети в Русе. Казах, минете после през Търново, аз там познавам Галин от там и всъщност така дойдохме с едно представление. Така, аз много добре знам какво беше там преди и мисля, че знам какво е там в момента и стоят зад кауза и то някакси това не е на теория. Хора, които се занимават с това, с собствени усилия. Смисъл, че това не е институция, която постоянно има стабилно осигурено финансиране и въобще, за да развиват нещо, което е за всички. Наистина намират смисъл да го поддържат и другите хора намират смисъл да ходят там и някакси е място, което наистина е място на общността.